Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Вчера България гласува за членове на страната ни в следващия Европейски парламент. Изборният ден в Ямболска област протече спокойно и без сигнали за сериозни нарушения. В община Елхово функционираха 29 секционни избирателни комисии. 11 от секциите бяха в града, а останалите в селата. Имащите право на глас в община Елхово бяха 14839 лица. От тях 10025 в град Елхово и 4814 избиратели в селата от общината. Към 19 часа в община Елхово бе отчетена 35% избирателна активност. Данните показват, че избирателите от селата са били по-активни в евровота. В края на изборния ден в селата са гласували 38% от имащите право на глас, а в град Елхово избирателната активност бе 33%. Общо 5190 от имащите право на глас в община Елхово са подали гласа си и са избрали кой да представя страната ни в Европейския парламент през следващите 5 години. 3348 са гласували в град Елхово и 1842 са гласувалите от селата. От районната избирателна комисия в Ямбол съобщиха, че за община Елхово няма подадени жалби и сигнали за нарушения в изборния ден. В община Елхово с най-много гласове е политическа партия ГЕРБ с 1771 гласа, което представлява 37% от вота на избирателите. Коалиция за България събра 1390 гласа или 29%. Трета политическа сила в община Елхово е България без цензура с 587 гласа или 12%. Като цяло резултатите в Ямболска област също са в полза на ГЕРБ с над 12500 гласа. Втора е Коалиция за България с 11300 гласа. Трети са България без цензура с 4400 гласа. След тях са Националния фронт за спасение на България, Атака, Реформаторски блок и АБВ. По традиция най-високата избирателна активност в област Ямбол е в община Болярово, където са гласували 61%. Най-малък процент от гласоподавателите са гласували в община Ямбол 29%. Броят на недействителните бюлетини в Ямбол и областта е впечатляващо висок 2400. Това стана ясно след обработени 100% от изборните протоколи в районната избирателна комисия в Ямбол. Днес в град Ямбол се проведе пресконференция на политическа партия ГЕРБ. На пресконференцията присъстваха народният представител от политическа партия ГЕРБ Иван Чолаков, кметът на община Елхово Петър Киров, кметът на Ямбол Георги Славов, общински ръководители на политическа партия ГЕРБ в Ямболска област. Присъстващите изразиха задоволство от изборните резултати. ГЕРБ печели поредните избори на областно и национално ниво с много добри резултати, каза домакинът на срещата господин Славов. Отправена бе благодарност към всички, които гласуваха доверие на ГЕРБ, които подкрепиха партията, на структурите по населени места и щабовете. С категорична победа завърши изборния ден и в град Ямбол. Близо 39% от избирателите гласуваха за ГЕРБ, докато за Коалиция за България са гласували 22%. Тепърва ще се проверяват сигналите за купуване и продаване на гласове. Съмнение за контролиран вот има и в град Ямбол, каза още господин Славов. Кметът на община Елхово, господин Петър Киров, коментира изборните резултати в Елхово. Общината, резултатите, които се получиха на вчерашния вод, не се различават повече от това, което се получи на национално ниво и в областта като цяло. Бих казал, че за пореден път от 2007 година насам нашата кампания беше изключително позитивна. И жителите на общината определено оцениха това, което работим през изминалите 7 години. Малко са хората, които залагат на празни обещания. Красноречиви са и примерите. На 28.4. тази година
съответните пиар акции за стартиране на обхода на град Елхово 1-7. Аз точно това искам да кажа. Беше за около 4 часа да опънем една голяма сцена, да дойдат, да ги видят, да ги снимат, да натоварят багера след тях и да се заминат. Хората определено не са глупави и най-вероятно това е една от причините, поради които гласуват доверието на хората, които реално решават проблемите и които, когато кажат нещо, го правят. Не на последно място, според мен е и създалото се така негативно отношение относно държавната политика, която се води при разпределянето на средствата от държавния бюджет, конкретно за града и за общината. Всички знаете и програмата за устойчиво развитие, или как беше кръстена, за регионите, региони в растеж. Там нашата община кандидатства с 6 проекта за 12 милиона и съответно не беше финансиран нито един от тези проекти, въпреки че считам, че здравеопазването е приоритет и един от тези наши проекти беше свързан с многопрофилната болница за активно лечение. Естествено, този успех се дължи както на предизборния щаб на общинско ниво, така и на структурите на политическа партия ГЕРБ. Но пак повтарям, резултата най-много се дължи на това, че хората оценят реално кой какви обещания, дали са пълни или празни. Ние залагаме на пълните обещания, водим позитивна кампания. От 2007 година до вчерашния избор включително, нямаме загубен избор в града през тези, не знаю дали са 6, 7 или 8 избора, не ги водя. Селата, половината от селата в общината не подкрепиха. Нормално е в някои села и да не сме водеща политическа сила. Така че, според мен, това са причините и поради това хората заложиха на политиката, която се води от нас. Какъв е ромския вод в Елхово? Ами... Не, имаме. Аз по принцип през последните 3 избора винаги губя в ромския вод, тъй като сами аз не съм посещавал квартала и не мисля, че е редно да се отделя по-специално отношение към определен етнос, тъй като всички хора имат еднакви права, също и задължения. И тези избори показаха, че там преобладават България без цензура, ДПС и Българската социалистическа партия. Абитуриентите от професионална гимназия Стефан Караджа и гимназия Свети Климент Охридски отпразнуваха тържествено завършването на средното си образование. В петък, 23 май, 12-класниците от професионална гимназия Стефан Караджа отпразнуваха тържествено абитуриентската си вечер в ресторант Каприз. 23 май се превърна в истинско събитие за самите зрелостници, за техните родители и за жителите на града ни. Лъскави коли, много балони, заслепяващи туалети, усмивки и настроение. Така накратко може да се опише вечерта им. Абитуриентите от випуск 2014 и избраха успешната комбинация – пишно, ефектно и удобно, така че да изглеждат истински купунджи, но със стил, разбира се, с много грим, едри бижута и ексцентрични прически. За заслужена екскурзия след бала, абитуриентите от професионална гимназия Стефан Караджа избраха курортен комплекс в Турция. 10, 12, 12, Най-много ми викам, за 2 дням да ми викам.
Зрелостниците от гимназия Свети Климент Охридски отпразнуваха балната си вечер в ресторант Каприз в събота. На 24 май централния площад пред община Елхово и главната улица в града се превърна в безкрайна фиеста, озарена от усмивките на абитуриентите, техните родители и приятели. 12-класниците в шикозни рокли с голи гърбове, различни цветове и модели, пишни прически, елегантни костюми в автомобили, украсени с балони, се движиха из целия град в съботната вечер. Днес абитуриентите от випуск 2014 на гимназия Свети Климент Охридски заминаха за Република Турция, където до 30 май ще продължат тържествата си за завършването на средното си образование. С празнично шествие и награждаване на дейци на просветата и културата в град Елхово бе отбелязан Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май. По повод Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май в община Елхово се проведе официална церемония по награждаване на заслужилите учители, самодейци и ученици от общината. Празникът започна с празнично шествие до централния площад пред сградата на община Елхово. Мажоретните състави от Общински детски комплекс Елхово, заедно с децата от Обединено детско заведение Невен и Целодневна детска градина Надежда, изпълниха красиви танци под ръководството на Цветанка Христова. По повод деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, кметът на община Елхово господин Петър Киров отправи празнично приветствие и връчи букети и специално изработени поименни плакети на заслужили учители, самодейци, творци и ученици от община Елхово. Ето и имената на наградените. Ваня Лозунова, старши учител в Обединено детско заведение Невен. Людмила Митева, старши учител в Целодневна детска градина Надежда. Ангел Трънков, старши учител в Основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Петя Кючукова и Станислава Иванова, ученици в Основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Донка Вълева, старши учител в Основно училище Свети типа Иси Хилендарски. Иван Михов и Моника Петрова, ученици в Основно училище Свети Паисий Хилендарски. Петко Георгиев, старши учител в Основно училище Хаджи Димитър, село Гранитово. Дани Клаев и Минка Карамитева, ученици в Основно училище Хаджи Димитър, село Гранитово. Руска Тенева, старши учител в Основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново. Калинка Калева и Сабрина Георгиева, ученици в Основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново. Татьяна Димитрова, старши учител в гимназия Свети Климент Охридски. Стелиан Иванов и Янка Петрова, ученици в гимназия Свети Климент Охридски. Инженер Маргарита Атанасова, старши учител в професионална гимназия Стефан Караджа. Ивана Христова и Павел Атанасов, ученици в професионална гимназия Стефан Караджа. Инженер Йордан Гинчев, младши учител в професионална гимназия по механизация в селското стопанство Ернесто Чегевара, село Бояново. Божедара Андонова и Евелин Георгиев, ученици в професионална
Национална гимназия по механизация на селското стопанство Ернесто Чегевара, село Бояново. Димитър Димитров, самодеец и ръководител на школа при читалище Развитие. Добринка Костова, главен уредник на Етнографско-археологически музей Елхово. Христина Маджарова, поетеса, бивша възпитаничка на гимназия Свети Климент Охридски. За отлични успехи в изобразителното изкуство бяха наградени и ученичките Габриела Йорданова и Илияна Джонджурова от основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Децата и учителите от детската градина в село Маломирово отбелязаха Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май. В филиала на целодневна детска градина Надежда в село Маломирово бе реализиран празник, свързан с най-светлите имена на солунските братя Кирил и Методий. На тържеството присъстваха родителите на децата, дългогодишният читалищен секретар в село Маломирово госпожа Минева и приятелите на малчуганите, британското семейство Нортън. Съзнанията, които бяха освоени през годината, децата поздравиха гостите. С приказката за Кирил и Методий – децата научиха как са се родили буквите и кои са нейните създатели. Чрез играта «Познайме» те разпознаваха и назоваваха буквите от пъзела. Рецитираха стихове, свързани с големите и велики имена на двамата братя. Изпълниха песни и танци в знак на благодарност към тях. Всички изразиха своята признателност към делото на мъдрите учители и просветители. Празникът завърши с маршова песен за славянските деца. Празникът се осъществи благодарение на участието на децата с подкрепата на техните родители, с съдействието на членовете на колектива и с помощта на госпожа Минева. Директорът на детското заведение госпожа Какърова осигури народни носии за танците, които зареждаха децата с много радост при изпълнението им. Празничната инициатива бе наситена с емоции и ще остави незабравими спомени в децата и всички присъстващи. В края на миналата седмица децата от подготвителната група в Обединено детско заведение Невен си казаха «Довиждане детска градина, здравей училище!». В навечерието на най-големия български празник, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май, децата от подготвителна група на Обединено детско заведение Невен отпразнуваха завършване на детската градина и всяко дете получи удостоверение за резултатите от подготовката му за училище. През двете години на задължителната предучилищна подготовка децата усвоиха определени умения, знания и отношения по различните образователни направления, постигнаха добри резултати в практическото овладяване на български език, имат представи за количествени, пространствени и времеви отношения, постигнати са социални контакти и адекватно социално поведение. Учителите Мария Тончева и Стоянка Демирева със своя опит и професионализъм успяха да поддържат стремежа към знание в децата. Възпитаваха толерантно поведение в екипна работа, социални умения и поведение за работа в група, които умения ще им помогнат в овладяване на знанията в училище. В празнично украсената занимални децата посрещнаха своите родители и бъдещите си учители Терзиева, Гаджонова и Кънева, на които поднесоха много радост и добро настроение с песни, стихове и танци. Учителите ги посрещнаха с топли и приятелски чувства и засвидетелстваха своята отговорност пред родителите, че заедно с тях ще поведат бъдещето за ръка на 15 септември. С положителни емоции завърши празникът за децата. Тези години на детството са запечатани в албумите на всяко дете от детската група. Директорът на детското заведение госпожа Попова пожела на всички деца здраве и успешно овладяване на знанието, на учителите много сили и ентусиазъм, за да продължат своите отговорности към обществото, а на родителите пожела да бъдат партньори на учителите и на техните деца. Край на емисията, чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. Без съществена промяна ще остане времето и във вторник. Вероятно за локални краткотрайни валежи има над по-голямата част от страната. Максималните дневни температури ще бъдат около 30 градуса.
С това се разделяме за днес, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер!